Пак, съгласен съм с тебе, че има движение с топката, но е атрактивно. Тези се остават. Не е както на точка от 9 да я хване с двете ръце и да я дръпне на мрежата. Странични, аз гледам бокалата. Кажи, кажи. Да, да, странични, окей. Аз гледам бокалата. Момчета, оставете ни малко. Оставете ни, оставете ни, оставете ни. Идете на ти гледаш бокалата. Да, да, странични е трябва. Бокала няма. Момчета, оставете ни. Сигурен си? Мислиш, защото аз седях на тип как... Къде е чека, къде е чека? Аз съм сигурен. Съжението е за атака. Аз съм сигурен, че Алто не е сигурен в това, което е показал. Влади Алто. Елате и двамата. Елате и двамата. Влади. Момчета. Що влизаш? Любо. Бягай от тук. Влади. Проблема, че говорите по съмрежите. Елате и двамата. Елате. Влади, ела. Момчета, оставете ми. Направим панер. И двамата искам да спрете да говорите през мрежите. Не е проблем, че ти се обърна там и си извика. Проблем е, че ти говориш през мрежите, говориш. Тактика. Проблем е, че ти след това му се връзваш. Okay? Смяна ли ще ми? Това е проблема. Следващия път, който направи това нещо, ще бъде санкциониран. Окей? Okay? Проби, свира се, моля ти се. Това ми е границата, това ми е границата, такива ще ги свия. Моля ти се. А сега иди му кажи на Камило, че му давам чувството. Иди му кажи, ти си капитан. Ти ще отидеш да му кажеш. Това ми е критерия. Спира. Иди да му кажеш, че получава жълт картон. И е безкомпромисен към нито едно нечисто подаване с две ръце отгоре. Когато трябва да се подава от дълбочина. Господина си разговаря с мен, без да има право, моля да кажи му, нали? Знаем това правило. Затова сме учили. Благодаря. До края на разиграването да натиснат по всяко време и да вземат. Натиснали са. Ако прекъснат разиграването, могат да вземат за първата акция дори. Но рискуват да го загубят.